ЦСКА Бодоглимт 0 на 0. Крайният резултат в първото домакинство на червените в груповата фаза на Лигата на конференциите. Въпросът, върху който може да разсъждаваме следващите минути, е следният. Точка или точица спечели ЦСКА тази вечер? Например, ви сте доста трудно да се определи. Изтегли се жребия след наистина доста емоционалната победа над Виктория, след която ЦСКА влезе през парадния вход. 3-0 тук, след загуба на ванш 0-2. Имаше много емоция, много надъхване. На другия ден се изтегли жребия. Ясно, Рома фаворит, Бодоглимт и Зоря бяха другите отбори. Веднага в червената футболна общественост едва ли не се вклини мнението, че този път на всяка цена ЦСКА трябва да излезе от тази група. Приема се, че Рома е фаворит, но дори Рома последния матч, тук домакините се класирали, бием ги, първият матч там някой хик взимаме, другите всичко биеме и така. С течение на времето страстите се поохладиха, реалността стана доста жестока след краха в Рим, 1-5 от Рома. И лека по лека всички надежди се прехвърлиха върху първото домакинство срещу шампиона на Норвегия. В интерес на истината беше ясно, че матчът няма да е лесен. Никой от ЦСКА не е така изказал някакво мнение, че ще бъде лесен матч, че с лекота ще бъде преодолян шампиона на Норвегия, както се и получи в крайна сметка. Така че аз по-скоро, тогава когато всички искаха на всяка цена класиране напред, то все още е в играта, по-скоро казах в един-два епизода на Бутонките, че ЦСКА трябва да опита да надгради над миналогодишната си база. Нещо, което последните 4 години като цяло червените опитват да правят в Европа. Те все още от петилетния план, в който се сумират коефициентите, им липсва първата година. Преди 5 години ЦСКА не бе в Европа. Направиха се 2 години, в които се случиха отпадания от Копенхаген, от Зоря. Миналата година влизане в групите така гръмогласно, изломно срещу Базел, тази година също срещу Виктория. И получава се някакво развитие. Миналата година отбора спечели 5 точки в групата, като единствената победа дойде в последния кръг срещу Рома. Сега отново Рома ще бъде в София тук през декември. А то надяваме се, наистина Тимано Жозе Морио да се е класирал днес, бие като гост Зоря Луганск с 2 големи победи в първите 2 кръга. Ясно е, че Рома вече 99% и 9 е класиран и може наистина да се очаква последния кръг един по-лесно приемлив състав и подход от страна италианците. Но до тогава има много време. И ЦСКА не бива да губи вяра в това, което може да стори. Днес матчът с Бодоглимт бе равностоен. ЦСКА можеше да победи, можеше да загуби. След малко ще вникнем в детайли в ситуациите, особено тези от последните 5 минути. Можеше да завърши наравно, както в крайна сметка се получи. Така ще бъде и на реванша. Да. Предимство за тим от Норвегия в края на ноември ще бъде най-вече студеното време и изкуствения терен. Но съм сигурен, че матчът ще бъде същия. Ще бъде отворен към победа за всеки един от двата тима. Преди това на ЦСКА предстоят 2 матча с Зоря Луганск. Украинците тръгват с 2 загуби и стигаме до нов възлов матч, следващото домакинство, именно срещу Зоря. Ако дай Боже ЦСКА намери сили и го вземе, ЦСКА отново се връща много сериозно в играта. Защото в момента има една точка, казвам точка, а не точица, защото точката бе извоювана, но отбора на Бодо пък не е играл с Рома. Предстоят 2 матча с Рома. Не се знае какво ще се вземе там. Така че при някакво определено стечение на обстоятелствата
преди двубоя в Норвегия ЦСКА дори би могъл да се надява да има и повече точки. Или поне да са сравнително равни, за да може ЦСКА в предпоследния си двубоя от групата да стигне до решаващ сблъсък, до решаващ финален матч срещу Бодо Глимт. Това е целта. И тя съвсем не е невъзможна. Днес ЦСКА се бори. ЦСКА започна доста вихрено първите 20 минути до 13-та минута, ако не се лъжа, 5 на 0 бяха корнерите. Доста масирано, с натиск, с преса спрямо съперника. Бе видно обаче, бе ясно, че няма как на това темпо да се изкара срещу безспорно по-мощни, ако щете, чисто генетично по-мощният норвежки тим. Така че за мен много правилно Стойчо Младенов опита на периоди да направи тази вихрушка, която се получаваше в нападение. Да, не се стигаше до някакви много-много сериозни положения, но в крайна сметка на приливи и отливи ЦСКА опитваше да бъде постоянно в мача. Нещо, което не се случи в първото домакинство миналата година. Тогава помня срещу румънския Клуж, някакси грешки, прегаряне, пренавиване и накрая загуба 0 на 2, а и играта бе лоша. И тук се стигна до последните 5 минути, в които наистина те олицетворяваха това, за което ви казах преди малко. Както ЦСКА можеше да спечели, 86-та минута, Кайседо мушка я под градата и айде кол откъдето е. В същото време, в последната минута, отмениха гол, за мен абсолютно правилно и слава богу, при липсата на ВАР, че главният рефер успя да види това. Футболиста на Бодо Глимт бе натиснал отзад на яката, на гърба Иван Торицов, категорично нарушение, въпреки те си спорят. Норвежците сигурно си го видят на спокойствие, ще се убедят, че съдията е бил прав. Слава богу, защото последните години се нагледахме на доста съдийски грешки в ущърп на ЦСКА в Европа и щеше да е доста нелепо да се получи в последната възможна секунда такава. Така че тези последни 5 минути олицетвориха това, което аз лично очаквах. Че матчът ще е труден, троен, отворен и в крайна сметка така се получи. Бодо Глимт не успя да вкара гол. Ще ви припомня само, че този отбор миналото първенство, когато става шампион, играят се 30 кръга. Дори по-малко, с един спрямо българското първенство в момента. Нормално първенство, 16 отбора, играят 30 кръга. Бодо Глимт, пък не се лъже, вкарал, като става шампион, над 100 гола. Това прави поблизо 3,5 гола на матч. Днес не вкара. Почти няма матча, в който този отбор да не вкара 1-2 гола. Продължава в момента да е лидер. Така че, към въпроса, който задава в момента, за мен е точка. За някой може да е точица, тъй като се тръгна с голяма кошница, но пак казвам, тази точка може да е някаква основа, някаква база, от която нещата да се развият по определен начин. ЦСКА има да си връща доста срещу Зоря, тъй като споменах за съдийски грешки миналата година на два пъти в София и в Украина бе, меко казано, порязан отбора на червените. Тогава вълно от други треньори, няма значение, но по-миналата година всъщност, но сега искрено се надявам и съдбата да обърне своето лице към ЦСКА. Това е за матча с Бодо Глимт. ЦСКА има да изиграе в неделя матч с Царско село, който трябва да вземе, с което да завърши този цикъл. Следва пауза. Стойчо Младенов ще направи нова мини подготовка в Банско. Надеждата са да се върнат нови и нови играчи. Днес пак само две резерви бяха използвани. Явно искани желанието от публиката. Федерико Варела не може да играе цял матч, не може да започне титуляр. Едва ли ако е в страхотна форма и кондиция, Младенов ще се лиши от него. Видно е, че Варела раздвижва играта. Днес просто малко време му остана. Но като цяло тази вечер аз ще си легна по-скоро с една мини-мунда идейка, позитивна нагласа спрямо това, че ЦСКА взе точка. Точка, а не точица. Защото
Отново идва матч с Зоря, който е на Васил Левски. Отново той ще бъде нещо като задължителен. Днес ЦСКА трябва да признаваме, че не направи в някой период на матча достатъчно усилия, за да съжаляваме, че не е победил. Ако бе влязло положението с Жорди Кайседо, ясно, че тук щяха да са едни дитирамби, едни чудеса, но щеше да е благодарение на голяма степен на късмета. 0-0, първа точка, така се трупа лека по лека, не трябва да се изпада в никакво унило настроение. И да два матча с Зоря, които могат коренно да преобърнат ситуацията в групата. Важното е да играеш такива матчове като днешния. Средата на седмицата, да играеш постоянно с здрави норвежци, яки, физически, стройни, ритачи, бегачи, техничари, един чудесен среден европейски отбор, Зоря Луганск, здрави руснаци, украинци и така нататък. Рома, макар и да те бие по канчето, нека да играеш. Сряда, четвъртък, неделя. Това е смисъла. Иначе само с от Царско село на Ботевраца няма да стане. Така че точка за ЦСКА, точка и на този епизод на Бутонките, а след секунди ще видите и прогнозите за два интересни матча от предстоящия уикенд в Първа лига. Ето и прогнозите, които правим съвместно с Winbet. Още веднъж с уточнението, че те са направени няколко часа преди домакинството на ЦСКА срещу Будо Глимт, тъй като един от мачовете засяга именно ЦСКА. Два двобоя прогнозирам от първа лига този уикенд, тази неделя, 3 октомври, 17:45. Царско село срещу ЦСКА. Все още са пресни спомените от пролетния матч. Тогава начало на отбора бе Любо Пенев. ЦСКА загуби на стадиона край София. Бе доста неприятна загуба, но напълно заслужена победа за тима на Царско село. Този път, независимо от изхода с Будо Глимт, ЦСКА според мен е длъжен да вземе този матч, който ще заключи доста дългата и тежка серия от 7 поредни матча, които червените вече изиграха заедно с този ще се изиграли. Моето предложение е ЦСКА да вкара над гол и половина в този матч. Над гол и половина в този матч, коефициентът на Winbet е 1.60. Няколко дни преди двобоя за подобно предложение, така че опитайте над гол и половина от страна на ЦСКА. И малко по-късно, голямото дерби на кръга, 20.15 на стадион Георги Аспарухов, Левски посреща Лудогорец. Колкото и да е странно понякога, вероятно, ако са успели да победат преди това, феновете на ЦСКА така тайничко, айде да не е много явно, ще стискат палци на Левски да открадне нещо от Лудогорец. Защо не? Не е някаква невъзможна мисия, нерядко се е случвало. Аз мисля, че ще има голове на този матч. Над 2 гола и половина, като в Winbet може да проверите как вървят ставките в часовете преди матча, но сега в четвъртък следобед те са с коефициент 2. Доста висок, но мисля, че напълно нормално е, без да се ангажирам с това в коя врата ще падат повече голове, напълно нормално да има над 2 гола и половина на този матч. Чао от мен, до следващите ни срещи.